който е омбудсман на Република България. Никъде няма законово предположение, че родителите са добри. Възниква въпроса какво е законовото предположение, че родителите са лоши или виновни по презумпция. Защото се обръща презумпцията за невинен до доказване на противното. Сега всички сме виновни и трябва да се докаже, че сме невинни, за да запазим децата си. Велина Тодорова, юрист по време на написването на законопроекта, в момента заместник-министър на правосъдието. По този закон родителите нямат права, имат само задължения. Това означава, че родителите остават изцяло без права, тъй като член 1 от проекто Закона за детето заявява, че правата на родителите се уреждат именно с Закона за детето. Явно противоречие и парадокс. И няма нищо случайно, няма нищо недомислено. Въпросният член 1 от проекто Закона на детето противоречи и на Конституцията на Народна република България, която гарантира, че до 18-та годишнина на детето, отговорни за неговото възпитание и за неговото възпитание и отглеждане са именно родителите. Явно противоречие и с текстовете на Конституцията. Следващо изказване на Велина Тодорова. Родителите просто не искат да се откажат от властта над децата си. Защото ако родителите имат власт над децата си, това означава, че властта на държавата над тях е по-малка. Следващо изказване. За такива деца има се предвид децата от едно възпитателно училище, интернат за момичета, и сега има инструменти за помощ и за подкрепа. Но нашата цел с този проектозакон беше да променим законодателството, да го отворим към всички деца. Тоест не само децата в риск, но да са всички деца. Независимо дали те имат някакъв проблем или не. Ето, спряха ни гласа! Саботаж. Извинявайте, технически проблем. За такива деца в риск и сега има много мерки за родителите. Могат да бъдат наказвани. Има и закон за защита на децата от домашно насилие. Има и семейен кодекс, който също предвижда санкции. Но ПЗД казва друго, че заставаме на позицията на детето и от тук нататък всички, ангажирани с отглеждането, имат сериозни отговорности, а не толкова права към децата си. Тоест, целта на проекта закона е първо, да защитава деца, които нямат проблеми, и второ, да превърне правата на родителите в задължения към самата държава. Въпрос на водещ на телевизионно предаване към Велина Тодорова. Госпожо Тодорова, могат ли децата по този закон да съдят родителите си? Отговорът. Могат. Защо да не могат? Какво ги прави по-различни от нас, възрастните? Какво наистина? Дете навършило 14 години може самостоятелно да се обърне към съда и да съди родителите си по въпроси, с които не е съгласни с родителите си. И тази възраст не е случайно избрана, защото всички знаят на 14 години какви хормонални проблеми бушуват в децата, какви трудни пубертети има и как най-малкото децата са несъгласни с родителите си и им се противопоставят. И последното изказване на Велина Тодорова: като не ви харесва, намерете си друга държава. Продължавам с изказване на Елена Кременлиева, старши експерт в дирекция социална закрила и социална интеграция. Така и в този закон има правила, като например забраната на насилието над дете. Това са правила и те трябва да възпитават. Надя Шабани, участник в написването на законопроекта, е казала, че думата възпитание отпада напълно и се заменя от думата подкрепа. Само че възпитание и подкрепа не са синоними.
и не възпитават правилата, а възпитават примерът. Именно това е същината на уж пропагандираното от закон позитивно родителство. Налагането на правила е негативен подход и той няма място в позитивното родителство. Следващо изказване на Елена Кременлиева. Кръщението не е въвличане в религиозна дейност. Това по повод въпрос отправен към нея, дали родителите ще имат право да кръщават децата си, защото проектът Закона за детето предвижда децата да не бъдат въвличани в никакви религиозни дейности. Та тя казва, кръщението не е религиозна дейност. Надя Шабани. В новия закон липсва думата възпитание. Тя е заменена с думата подкрепа. А според Конституцията на Република България, член 77 алинея 1, отглеждането и възпитанието на децата е право и задължение на техните родители и трябва да се подпомага от държавата. Водещ интервю задава въпрос: как можете да обучите един професионален родител, дето се вика, аз не мога куче да взема, да го отгледам и после да го дам. Го взема бебе и след това да го върнат някъде. Надя Шабани отговаря: вижте сега, професионалистите, те са професионалисти. Тоест професионалната грижа на приемните семейства, на приемните родители не е свързана с привързване и не е свързана с обич. Децата след това просто поемат пътя си сами в живота. Калин Каменов, директор на ДАСТ, Държавна агенция за закрила за детето. Има деца в социално изключени, маргинализирани групи, в които те самите не разбират, че са в рискова ситуация поради това, че живеят в бедност и социална изолация. Тоест, слага се равенство между икономическия статус на родителите и рисковия статус на детето, което налага намеса по закрила от държавата. Днес 90% от българските семейства живеят в бедност, поради липса на работни места, поради световната криза. Това значи, че ще им отнемат децата, защото те са в риск, защото родителите не могат да им осигурят най-високия достижим стандарт. Диана Вакарелска, директор социална политика и планиране УНИЦЕФ. Желанието е не да отнемаме деца, а да ги дадем на тези, които най-добре ще се грижат за тях. Това предлага закона. Трафикът на деца е законен, щом е с добри намерения. И последно изказване на Георги Богданов, представител на НПО, който говори от първо лице единствено число. Това, което е хубавото на този закон, е, че ние залагаме на позитивното родителство, на това да научим родителя как да гледа детето си. Тоест, някои хора ще ви учат как да бъдете родители на собствените си деца. Благодаря за вниманието. Браво! Ще го прочета, защото преди малко не можа да се получи. Получи се. Мина доста време от първия протест и като гледам, все още сме... На мен ми се струвате много малко. Това въпрос не ми се от главата. Защо? Раздавам листовки вчера, онзи ден и хората продължават да минават без да се интересуват и мене това не ме интересува. Това въпрос не ми излиза от главата. Защо това се получава? В никакъв случай не защитавам наказанието като възпитателна мярка. Наказанието се проявява чрез насилието, а насилието поражда само насилие. Въпреки това смятам, че един такъв закон, който диша във врата ми, е грубо нарушение на личното ми пространство. Тълкуванията са толкова тегливи, че без съд дори всеки може да ги прилага според интересите си. Интереси, които нямат нищо общо с правата и закрилата на детето. Пример има много по света, който желае интернета да му достави колкото иска. Тук е мястото да кажа, че на всички вас, които си мислите, че това вас не ви засяга. Гледам доста хора минават там. Би било много хубаво, ако беше така. Истината е, вие все още не си давате сметка, че този закон няма за цел да оправи децата ви. Има за цел да оправи вас.
Този закон не е писан за децата в риск. Той е писан за всички деца, за вашите деца. И е опасен. Тук е мястото да кажа, много ще се радвам, ако зададем въпроса защо това се случва. Защо? Кой има интерес от това? Кой има интерес от това едно дете да бъде лишено от майка си, жива, права, но бедна, да речем, жена, да бъде отделено от нея и дадено на някой друг? Кой има интерес този другия да бъде подпомаган с в пъти, много пъти повече средства от самата майка, самата родна майка? 530 лева са помощите за приемен родител. Всички знаем колко получава едно семейство, ако въобще се добере до тия 35 мизерни лева. Кой има интерес? Родителите... Вау, страхотна работа, гледай. Да се стресират и да предават това на децата си. Кой има интерес децата да бъдат лишени от най-важното за тяхното израстване, от обичта на хората, от които зависи целия им по-нататъчен живот от техните родители? Защо? Защото става въпрос за пари, за много пари. Защото това е една цяла индустрия с структури, които трябва да бъдат нахранени и които трябва да оправдаят съществуването си. Става въпрос за всичко друго, но не и за децата ми. Аз всъщност често се карам с дъщеря си, имаме си даже една игра караница и всека вечер си се караме. Но това е защото аз смятам, че тя има мнение и трябва да бъде, то е важно. И аз също съм важен и по този начин не случайно сме заедно. Закона не ми дава това право обаче. Защо ме наказват да бъда позитивен? Как с наказание ще не става тази работа? Смятам, че природата, която определено стои над държавата, ми е отредила правото и отговорността да защитавам децата си. Отредила ми е това право е дарила с любов към децата, първо и второ, като ме е направила по-силен от тях. Държавата се опитва да имитира това отношение. Да, тя е по-силна, но отдалеч се вижда, че в нея любов няма. Няма и не може да има. Вижте какво се случва в произволно избран дом за деца. Любовта е нещо много лично. Тя не е резултат от предписания, заплахи и страх. Напротив, любов може да има само тогава, когато се обърнем към себе си и потърсим изворите на своята собствена сила, своите истински желания. Тук нямам предвид желанията, които ви е казано, че трябва да имаме чрез тънка реклама или многобройни повторения в детските години. Вярваме, че държавата е силна, но тя е силна, защото ние сме й дали нашата сила. Разглеждам държавата едва ли не като враг, а всъщност се явява едно същество, което просто запълва празнините, оставени от нас самите. Няма. Идва ред на въпроса, къде отстъпваме ние? Какво е това добро, чиято светлина гасне и дава път на тоталния фашистски контрол на държавата под предлог на лъскави социални обещания? С какви бомбони и хапчета се опитваме да го заместим? Колко от нас знаят, че възпитанието на дете е всъщност само възпитание? Колко от нас обръщат внимание на посланията, които пращаме към децата си? Не на голите и празни думи и на голото и празно позорство. Как, когато лъжем, очакваме детето да е истинно? Няма как да променим посланията без да излезем от матрицата. Няма как да променим посланията без да променим себе си. Няма как да отгледаме усмихнати деца без да видим себе си. Браво, моето момиче! Браво! Здравейте! Много се радвам, че обръщате внимание на нещо много важно, тъй като знам, че много от хората са апатични, изморени от проблеми. Аз също съм такава, но за щастие имах възможността в интернет да се запозная с този проектозакон. Вярвайте ми, като съвсем нормален човек, като родител, разбира се, и като нормален човек, просто се очудвам как е възможно в този проектозакон да пожелаят да се вкара като закон всяко дете до 16 годишна възраст да носи в себе документ,
данни къде живее и данни за неговите родители. Кажете ми как е възможно такова нещо? Тези деца, първото, което е, къде ще си пазят през цялото това време на училище, докато пътуват с автобус за училище, докато играят, как е възможно да го носят този документ с данни за родителите? Да, нали, тези данни могат да бъдат откраднати, могат да попаднат в всякакви хора. Това е едно от абсолютни неща, което просто ме възмущава. Друго нещо, което искам да кажа. Има родители в съвременния живот, които разбират причината за много от болестите на децата си. Защо тези деца са непрекъснато алергични, защо алерголозите казват непрекъснато да, съвременните болести. И много родители разбират, че една от причините са някои от ваксините. Браво! Те решават да бият някои от ваксините, а други, които са по-запознати, знаят, действително могат да причинят големи вреди на здравето на нашите деца. Ако решите да спрете някой от ваксината, детето ви няма да посещава детска градина, детето ви няма да посещава и училище. Кажете ми какво общо има здравето и образованието. Как може да бъде спряно образованието на едно дете? Това са нещата, които мен лично като родител действително много тормозят. Затова съм тук. Очаквах много майки и бащи да са тук, а не само пред телевизора, когато слушаме статистика за пострадали семейства, за плачещи майки и родители. И съм сигурна, че с приемане на този проектозакон, ако влезе в сила, ще има страхотни злоупотреби. И ясно е, че се опитваме да влизаме в Европейския съюз, но не сме дорасли. България не е дорасла и ще има страхотни злоупотреби в този закон. А децата са нещо, което просто трябва да бъдат много важни. Не съм сигурна, че държавата прави и ще прави за тези деца, които наистина имат нужда, социално слаби, вместо да подпомагат семейства социално слаби, те ще се опитват да злоупотребяват и да отнемат здрави деца, които не знаем изобщо къде ще бъдат осиновени, в какви ръце, в чужбина и изобщо някакви трагични неща. Това е от мене. Благодаря за вниманието. Запознайте се в интернет, малко е дълъг проектозакона, но и вие като мене ще видите за какви абсурди става дума в него. Благодаря ви много. А сега искам да дам думата на Николай Пеев, който иска да ви информира накратко относно последните събития, свързани с шистовия газ. Това е една, на пръв поглед, друга тема, но всъщност е поредицата от много проблеми и предизвикателства, пред които е поставено нашето общество. Кажи така бързичко, снимам. Здравейте! Искам да ви информирам за последните промени, които Народното събрание направи в забраната за хидрофракинг и добив на газ от шистови формации. Забраната е изменена така, че петродобивните компании да могат да я заобикалят и на практика вместо вода да използват гелове или гелообразни течности, за да могат да извършват фракинг, както и да се нагнетяват токсични вещества под земната повърхност. Населението масово не е запознато с тази промяна, за която искаме да информираме обществото подробно, което ще се случи на 22 май, вторник, на площад Независимост пред Окръжен съд Варна от 6 часа след обед, за което каня всички желаящи да присъстват, за да се информират за последните промени в законодателството. Добива на шистов газ е изключително опасна технология, която вече е забранена в България. Правителството и парламента се опитват да направят така, че компаниите, имащи интерес в тази сфера, да продължават да го правят и да заобикалят закона. Също ще информираме относно газификацията на въглища, която е изключително опасна и може да доведе до замърсяване на питейна вода, от която бъдещите поколения могат да зависят. Благодаря ви за внимание. А сега давам думата на още един гражданин, който
иска да изкаже мнение. Здравейте, радвам се, че сме заедно, независимо, че сме малко. Аз искам да насърча всеки един, че този, който е срещу семействата, той не може да бъде повелител, защото зад семействата стои живия Господ Исус Христос. Нашата победа е извоювана на кръста. Думата "не бой" се е спомената 365 пъти в Библията. Не бойте се! Нашата победа е на кръста. Когато се опитаха да арестуват Христос, в Гециманската градина той каза: аз съм тези, които бяха срещу него, паднаха моментално. Амин! Браво! Уважаеми граждани, български родители, има ли някой желаещ да изрази мнение? Заповядайте. Сега е моментът. Със сигурност всички имате някакви мисли. Можете да ги споделите. Добре, заповядайте. Добър ден, нямах намерение да се изказвам, аз дори не съм от града. Видях, че организаторката дава примери с руски случаи на отнемане на деца, заплаха за отнемане на деца и репресия. Аз съм тук заради вас. Имах една дъщеря, както виждате, сега съм сама. Желая на никого от вас това да ни се случи, да не го живеят. Това не съм подготвен, няма никакво намерение да се изказвам. Учител съм, реномиран при това, уважавана в град София. Детето ми беше отнето абсолютно безпричинно от служителите на район Слатина. Всеки от вас е заплашен. Няма да влизам подробности, пак почитавам, че не съм подготвена и преди много се вълнувам. Желая всеки от вас да може да гледа пълноценно децата си, да ги възпитава според, както се казва, традиционните ценности. Те са написани, както е казано и в Библията, която беше вече цитирана, в скрижалите на сърцето, в самото ни сърце. Не на каменните скрижали на Моисей, но в самото ни сърце. Всеки знае как трябва да се възпитава, кое е добро, кое е зло. Също желая да обърна вниманието за последно върху това, което беше казано за религиозното възпитание на децата. Аз съм православна, също така съм църковен служител, църковен певец. Не само кръщението, но предупреждаване ми ще кажа толкова през комунизма. Според сега съществуващия закон, и при този, който още не е прият, ще излезе, че няма да може да водите децата си на църква, ще излезе, че няма да могат да се причащават, ще излезе, че няма да могат да се изповядват на попа. Моята дъщеря се изповядваше, причащаваше, аз бях напълно спокойна, че тя е духовно обгрижена, че тя няма да попадне в плен на наркомания или някакви други пороци. Още веднъж, моля ви всички да се замислите и да вземете бъдещето на своите деца в своите ръце. Моята дъщеря сега да върши 17 години. Чух, че много била пораснала, не съм я виждала как беше на 12. Това е. Поради каква причина ви отнеха? Имате ли сили да кажете поради каква причина са ви отнели? Задават ми въпроса поради каква причина ми беше отнета дъщеря ми. Причините бяха абсолютно субективни. Дъщеря ми нямаше нито едно отсъствие в училище. Какви причини са изнесли те? Никакви причини. Просто е така. Ами случай е малко подобен на този, който страната в Русия. Тук едно момче ме предупреди, да не съм говорила срещу правителството. Не става въпрос за правителство, няма да влизам в подробности. Тук не е момент да говорим за недъзите на обществото. Това е от мен. Благодарим ви много. Аз искам да помоля, след всичко чуто до сега, хора, подредете си пъзела. Браво! Само искам да кажа закона, който в момента обсъждаме, трябва да влезе на обсъждане в Министерски съвет през есента. И опасенията са, че няма да може да бъде спрян. Законът е преписан от законодателството на западните страни: Америка, Англия, Швеция, Норвегия, Франция, Германия. Нарича се ювенална юстиция закона там. В Русия действа сравнително отскоро, но изключително зловещ, и вместо ювенална юстиция вече го наричат ювен кошмар, т.е. ювенален кошмар. В Русия е имало много широко обществено обсъждане на закона преди да бъде приет, и
са дадени много обещания за промени в текста на техния проектозакон. Моника! Но когато влиза за приемане, тези обещания са забравени и приемат закона в първоначалния му вариант. Тоест, излъгали са целия руски народ, който е бил несъгласен и против текста на закона. Дано в България да не стане същото. Благодаря. Протестът вече идва към своя завършек. Знам, че е много абсурдно. Аз не съм тук, за да говоря принципно, аз съм да забавлявам децата, обаче ви кажа какво е ден. Само сложен носа да са в пълна униформа. Понеже имам една страхотна съседка, която се казва Благовеса, и тази съседка няма, че ние имаме проблеми с нея, че тя онзи ден ме заплаши, че ще направи така, че да ми взема детето. Аз имам дете на 2 години и половина, ще стане всеки момент. И тази жена, аз не знам по какъв начин да се отнасям с нея след тези нейни заплахи. Защото този закон, ако го въведа, тя наистина може да направи така на мен и на жена ми, да ми взема детето. Реално. Което е някакъв пълен абсурд. И затова и на миналия и протест дойдох, с това дойдох и сега, защото те момчета и момичета знаят за какво става въпрос и се борят и исках да им помогна по някакъв начин. Благодаря. Здравейте на всички! Георги! Искам да обърна внимание в моментното положение, в което се намират училищата, какво се случва с всички деца и как те се отнасят към своите учители. Като гледам така, повечето от вас са учили назад във времето и знаят авторитета на учителя, какво значение е имало за всеки един от нас. Сега реално учителите са взети на подбив и върху тях се оказва един голям натиск от самите ученици, което реално го позволява самата държава. Това нещо, след приемането на този закон, ако допуснем казвам, че се приеме този закон, става абсолютно узаконено. Защото децата ще имат права и учителите още повече няма да могат да оказват нужния контрол върху тях. Виждате, във всяка една почти новинарска емисия има доста ужасяващи репортажи какво се е случило в поредното училище. Ние трябва като общество да спрем това и можем да го направим, ако сме обединени и ако вярваме в своите сили. Не трябва да допускаме този закон да бъде приет. Сега действащия също върши добра работа, стига добре да се вършат задълженията самите служители. Не виждам защо трябва да има промени в закона. Затова умолявам всички, които се разхождат спокойно и не осъзнават реалната заплаха, защото повечето хора, за съжаление, осъзнават заплахата чак когато вече е достигнала до тях и няма измъкване от нея. Нека по-рано да действаме, за да може тези неща да не се случват. Благодаря ви. Браво! Има подписка, може да заповядате, който реши да се даде своя подпис. На масичка до палмата, която е. Ако има желаещи. Добър ден! Искам да кажа за родителите, които са с деца. Има разчертани полета за конкурс на детска рисунка на тема Моето семейство и морската градина. Ще има и древни подаръчета, който иска може да заповяда с децата. Антибешири раздаваме за тази палма. Освен това искам да кажа на уважаемите родители, покрай проекта закона за детето, че доста добро е законодателството в момента на България и то доста добре охранява децата. Нямам идея. Новия закон за детето, за съжаление, има и доста клаузи, които за съжаление разделят имената и родителите. Така че призовавам родителите, замислете се, погледнете за какво